Здравейте, с новините по света и у нас. Километрична опашка от камиони на гръцката граница, след като влошеното време наложи затварянето й. Повече за ситуацията на място от репортера ни Надежда Цинцарска. Здравей! Добро утро! С нощи Гърция е пуснала движението за тежкотоварни автомобили, но към 4 часа тази сутрин отново е преустановила движението. Опашката от камиони в момента е около 3 км. За влизане от Гърция към България граничния пункт е отворен. Шофьори, които се връщат от Гърция, казаха, че там пътищата са почистени и нямат обяснение защо границата е затворена. Все още не е ясно кога движението отново ще бъде възстановено. Какво казаха чакащите, за да влязат в южната ни съседка? Чуйте! Движението е съвсем нормално. Въпреки това апелирам водачите да карат с съобразена скорост. Надежда, благодаря на Надежда Цинцарска за обстановката. По информация на АПИ, републиканската пътна мрежа е проходима при зимни условия, но още за актуалната обстановка в страната може да откриете и на нашия сайт и към другите акценти в емисията. Учениците в малките населени места се връщат в клас. В заповед министъра на здравеопазването професор Костадин Ангелов разрешава провеждането на присъствени учебни занятия за всички ученици от 5 до 12 клас в паралелки, които са единствени в съответния клас на училището. Занятията ще се провеждат при спазване на всички противоепидемични мерки. Ръководството на всяко училище ще може да прецени дали днес или утре децата да се върнат в клас. В Сливо поле, например, големите ученици ще се върнат в училище утре. Ние сме средично училище. При нас учат деца, тъй като сме единственото средно в общината, учат деца от 10 населени места, извозваме ги с автобуси сутрин от всички населени места, така че училището е с 313 ученика. От утре ще се върнат учениците от гимназиален етап 9, 10 и 11 клас. 163 са новите случаи на коронавирус в страната през изминалото денонощие, сочат последните данни на единния информационен портал. Положителните проби са близо 9% от направените общо 1852 теста. Починали са 16 души, а са излекувани 327. Общо 3425 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 301 в интензивни отделения. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е 75388, за денонощието са 68. Португалия въведе от полунощ изискване за негативен PCR при влизане в страната. Тестът трябва да е направен до 72 часа преди пристигането. Изключение се прави само за деца до 2 години, съобщават от външното ни министерство. Към новините от Косово, където лявата опозиционна партия Самоопределение печели парламентарните избори. Това сочат официални и частични резултати при преброени близо 80% от бюлетините. Партията на Албин Курти получава 48% от гласовете. Втора е Демократическата партия на Косово с далеч по-слаб резултат от 17%. Управляващият Демократичен съюз на Косово остава трета с 13% от гласовете. Последната партия, която прескача 5-процентния праг, е Алиансът за бъдещето на Косово с малко над 8%. Избирателната активност е близо 47%. Парламентът на Косово се състои от 120 депутати, 20 от които са представители на малцинствени общности. Принц Хари и съпругата му Меган очакват второ дете. Новината съобщи говорител на двойката, която вече има един син Арчи. Първото дете на херцога и херцогинята на Съсекс ще навърши 2 години през май. Меган и Хари се преместиха в Калифорния, като се отказаха от кралските си задължения през януари 2020.
Това се разделяме. Още информация ще откриете на сайта ни BNT News.BG, в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. А от Ева Кикерезова сега ще разберете какво време ни очаква тази седмица. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. До сряда ще остане много студено, особено в сутрешните часове, но след това ще започне постепенно затопляне. Облачността в близките дни ще бъде променлива с вероятност за слаби превалявания във вторник и в четвъртък. Днес облачността ще е променлива в много райони, намаляваща до слънчево. Ще духа слаб до умерен северо-западен вятър. В по-голямата част от страната максималните температури ще бъдат между 0 и 5 градуса. Отрицателни ще се задържат температурите само в югозападните райони от страната, където и днес остава в сила предупреждението за ледено време. Опасност от измръзване е по високите части на планините и днес. Температурите ще са под минус 20 градуса и в комбинация с умерен и силен северен вятър. Много висока остава и опасността от лавини извън ски зоните в курортите. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден!